Живителната сила на изобилието ме изпълва. Аз приемам с благодарност даровете на Вселената и живота. Животът ми е прекрасен и става все по-добър и по-добър. Аз съм изпълнен с енергия и радост от живота. При мен всичко се получава с лекота. Аз съм в хармония с потока на живота. Аз съм мощен творец на красивия и изобилен свят. Аз се наслаждавам ежедневно на потока на изобилието. Аз съм магнит за божественото благоденствие. Вселената знае какво ми е нужно и удовлетворява всички мои потребности.